Дами и господа! Този поздрав е специално направен от Бързия за неговите деца. Дината Сирти, Росалинда и Таня и неговата жена Марияна от Долна баня! Най-бареският антибари Англия! За най-добрия от Долна баня за Бързи! Вали гарми на Бързи! Всичко му върви! Абе лагая гип за най-големия, за Бързи патрона. Хайде, брат ми, Бързи барудани Англия. Яша Бързи патрона от Долна баня. О, Бързи си поса на Англия. Всяка майка Бързи патрона не ражда, той е вълк единак. И си манбут бари фамилия. Капа баратуме. Вали гарми на Бързи патрона. Пако върви Англия. Той е човека канади, кенту прала Бързи. Тесла са ето шмане му дере. О, Бързи най-големия, о най-баро, Долна баня Англия. Бързи за ме на дигнал всичко. Има си една къща палати, най-красивите деца. Вали гърми на Бързи патрона. Пако върви. О, Бързи бе нелошуден душман. Наше пераве мано. Бързи патрона си машина. О, да си легендата на Англия. Бързи патрона. О, баре думо, како баре вилеско. Е Бързи от Долна баня. Вали гарми на Бързи патрона. Пак му върви. Нещо неро Бързи, о патрони. От Долна баня дура. От Орваво лелеле. Агале осъврите чане ме фамилия, наше перавен. Амен.